Само 6 секунди, ако не се лъжа. Снимали сме, дръжки. Главите ви нищо 6 не секунди, се спокойно, сега снимам. важно и се чува. Сега снимам, спокойно. Какво да снимаш, ти му къпака? Ще ме къпиш ли тя? Кой сте отъпи? Абе, Крисо, дегна и изкопати аз бе. Кой бе? Ние с двете. Кой бе майката, тя си най-добрата. Коя? Аз се можа да разбрал вие с двете. Ари! Като припалвам... Чекай го къпим, брат. Майка ми да е бъде! Защо не долу? Ей, сега трябва да снимаш бързо, брат, бързо, бягай. Митко! Ела снимай, Митко! Не, вътре. Вътре, влезай. Чек, няма да откараш. Светли, изкарай го, аз ще отворя. Чек, няма да отвориш. Само без чупене на вратата, моля. Казах ли да им чупите вратата, ако може? Казах ли да им чупите стъклата? Стой, Мирмо. Леко направи, сами. Леко.